И сега, моля всички посрещнете новия главен менеджер на Renegade Wrestling. Новият върховен главен менеджер на Renegade Wrestling Хектор Харманли, изпълняваш длъжност. Yes! Колега Стефанов, здравей! Аз съм новия генерален менеджер! Изпълняваш длъжност. Моля? Кой беше? Поне с нещо по-тежко го бяхте ударили. Сова. Неуважително. Така, събрали сме се тук по много важна работа. Добре, да видим сега кой го няма, кой не ме е уважил. Джордж Стаменов, Виктор Миленов. Пионерите, къде са? Не ги виждам. Ще се наказваме, май. Ще се наказваме, да. И Джулиано Кари го няма. Той е зает човек, той е личност, уважавана, бизнесмен, може да си има работа. Сигурно се чудите защо ви събрах тук. Това е защото имаме да решим един много важен финансов въпрос. И то е, че имаме пари само за едно нещо. Или нова климатична инсталация, Сова! или нов офис на генералния менеджер. Колегата Стефанов го взе това решение. Той ме накара. А сега имаме по-важни неща. Колегата Стефанов искаше да ми връчи подарък. Какво е това? За мен? Най-добър генерален менеджер! Много благодаря. Това е прекрасна награда за мен, която не я очаквах. Аз съм само от буквално 3 дни на позицията, а вече печеля тази престижна награда. Не по лицето! И сега може да продължим с важните дела, които съм определил в моя дневен ред. И те са... Някой трябва да бъде уволнен. 私は質問があります。 По-добре нямаше как да го кажеш. Радвам се за теб или много съжалявам. Колегата Стефанов ще отговори после на този въпрос. Моля само смислени въпроси от тук нататък. Да? Аз да питам какво става с заплатите от последното шоу. Аз имам кредит да изплащам. Уволнен си. Решихме проблема с уволнението. Отново прекрасното ми управление дава резултати. Сега е време за трета точка от дневния ред. Wrestle Crown. В него са ни записите от всички шоута. Нуки! Нуки! Аз само се шегувам. Ето, виж, отварям ти вратата. Ето, заповядай. Виж, шегичка, имай малко чувство за хумор. Компанията не е същата без тебе. На всички ще ни липсваш, ако си тръгнеш. Моля ти се, ето мястото ти е тук, сред нас, сред всички останали. Заповядай. Върви. А с заплатите пак какво правим? По финансовите въпроси се обръщайте към колегата Стефанов след тази прекрасна среща. Обратно на Wrestle Crown да направим един обзор на участниците. Така, значи, Джулиано Кари, VHS, Марми, Ник Ести, Ангел Братоев, Джакс, Булдога. Ангел Братоев е контузен. Как така контузен? Контузен. Пуда му е! Така бих реагирал, ако си изпусках нервите. Аз обаче ходя на курсове по овладяване на гнева при доктор Петрова и не си изпускам нервите. Аз винаги съм подготвен за такива ситуации, включително за всички проблеми в Renegade. Кое е решението? Ти си решението. С гордост искам да ви съобщя, че колегата Стефанов ще направи своя кетч дебют в турнира Wrestle Crown. Комик Кон, 11 и 12 юли, Интерекспо център.
давам ти възможност да спечелиш корона, да я носиш. Представи си как си на коментаторската маса с една корона, като крал Джеймс 64-ти. Ди си избери. Историята е богата, може да си харесаш за вдъхновение много хора. Добре. Вожде! Сова! Кръг! Хектор, триъгълник. Случайност. Кръгъл, идиот. Чакай само секундачно. Чакайте сега, чакайте. Той друго имаше предвид. Искаше да пита дали ще имаме тебешир за ритуалния кръг в съблекалнята. Не мисля. Няма място за привилегии. Всички сме равни. Не може нещо да го има за едни, а за други да го няма. Личната ми гримьора няма ли да е готова за Wrestle Crown? Разбира се. За филмовите звезди винаги има. Те не могат без... Той как ще се подготви за турнира, ако няма лична гримьорна? Уреден. Колегата Стефанов го е включил вече в бланката за разплащане. Аз не мога да го махна дори да искам. Не искам. Май поприключихме. Да се разпускаме, освен... Няма ли да им кажеш за следващото събитие? Какво да им казвам за следващото събитие? Как спести от бюджета? Това не мисля, че трябва да знаят. Това не е тяхна работа. Аз пък не мисля, че е коректно да укриваш такива неща от ростера. Кое е ти? Кажи им. Добре, на следващото събитие баш на плажа ще спите баш на плажа. Изненада! Как ще спим баш на плажа? Как така? Колегата Стефанов! Той ще се... Колегата Стефанов! Момчета! Има много добро обяснение! Сега! Хекторе! Хекторе! Ето го! Хекторе, идва! Хекторе! Хекторе! Сега! Защо? Папката. Какво папката? Какво папката? С тия всичките ти глупости, с тая папка, дето ми я връчи в ръцете. Седни, заповядай, настани се. Знаеш ли аз какво преживях тук? Да ти предложа нещо, чаша вода, микрофон. Няма нужда сега. Предложи ми начин, по който тези всички хора отвън да дойдат всъщност да се бият на нашите събития. Ти така направи за тях, че те нямат причина да се бият за тия събития. Колега Стефанов, много си черноглед. Само ми надуваш главата с проблеми. Трябват решения. Предложи едно решение, например, да видим. На кое да ти предложа решение? Значи ти ги покани на събитие, те рискуват телата си, рискуват здравето си и дори ще спят на плажа. Но На пясъка, това е терапия, като спа. Хората плащат луди пари да спят в кал, те не искат да спят на пясък. Аха, да, супер. Неблагодарници. И на всичкото отгоре, те за какво точно се бият, Хектор? Те имат ли нещо заложено? Имат ли титла? Имат ли някаква награда? Чакай. Хрумна ми. Измисли го. Титли на Ренегейт! Колко съм умен, колега Стефанов! Дай да кажем на хората. Стани, тук що ми хрумна гениална идея. Да, после ще ми разкажеш. Излез да посрещнеш хората, излез да посрещнеш. Излез. Здравейте, спокойно имам решение. Спокойно имам решение. Решението е гениалната ми идея. Измислих титли на Ренегейт. Отборни титли и световна титла, за която ще се биете всички вие.
Всички вие, специално за вас го направих. Ти само ще ги видиш на картинка, но всички вие ще се биете за тия титли. Мир? Добре, благодаря. Всичко е прекрасно. Колега Стефанов, благодаря ти за участието. Би ли съпроводил господата? Черпи ги кафе, енергийна напитка, нещо за хапване. Аз имам много важни бизнес дела, които имам да направя. И те са тук в кабинета. Благодаря. Довиждане. Чао, чао, чао. Чао. Довиждане. Ела сега поговорим за пентхауса. Поредният проблем, който разреших. Колко съм гениален и как всички са ми в ръчичките. Моето бюро, моето растение, моята папка, моите ключове за всички помещения, моето... Нямам идея това какво е, но е мое! Всичко е мое и най-накрая мога да седна и да си почина. Титли, а?